Здравейте, приятели! В това видео ще се опитам да ви науча в вид на дискусия и на малка презентация как бихме могли да почистим дрехите си от така наречените мургелонови черви, евентуално ако има кърлежи, акари и други структури, които са вид биологично оръжие и може би също са спуснати от някъде или изкуствено са въведени по нашите територии, защото се появяват доста странни създания, които не са типични за нашите региони. И така, концепцията за почистване на всякакви борели и патогенни организми, избирам концепцията сребро плюс йод. Йода го взимам във вид на кристалчета, среброто във вид на наносребро. Ето такова лище. За да го разтворя, ще ви покажа как се работи с ултразвукова вана, на която съм настроил на 60 градуса да се вдигне водата като температура. Ето така се включва. Може би по-късно ще ви покажа вътре какво става. Ако остане време за това. Ултразвукова вана може да вземете от AliExpress, от доставчик, който има складове в Чехия, примерно от Полша, и за много ефтино. Това е голям формат, 6 литра. Напълно достатъчни са ви и 2 литровите варианти, които са някъде около 60 лева за всичкото. И така слагам спирт. Спирт 95% медицински, истински чист. По-малко количество, защото в по-малко по-добре се разтварят нещата. Така, добавям няколко. Всъщност, нека първо среброто да добавя, да пуснем лекичко, да видите как работи машинката. Така изглежда сребърните листове. Някои от тях са имитационни, тези на ниска цена, а други по-скъпите са наистина сребърни. Това няма и 0,001 грам, просто е толкова финно. Хартията тежи много повече от самия сребърен лист. Така, доколкото може, сложи сребърния лист. Така, отмил го от стените. И сега ще пристъпя към неговото раздробяване. В момент може да сваля дори камерата, да видите какво ще се случи. Свалям устойката камерата и ви показвам как изглежда. Аз изглежда машинката. Така, включвам.
И така, обикновено трябват около най-много 10 минути за разбиването на среброто в спирт. В случая е почти готово, но още 5 минути няма да са излишни. Добавям също така и йод. Йод във вид на кристали. Трябва много да внимавате с йода, защото това е доста натрупващ се в тялото елемент. Когато имате заразяване, може да се натрупа, да го измучи, да го изфърли, примерно при радиационни замърсявания. А такива момента има и е пълно, особено над Европа, където този прословут прах от Сахара носи какво ли не. Носил радиация, носил патогени, носил прах, носи не знам си какво. Ето как изглежда в спирта, даже много бързо се разтваря, но с ултразвука нещата се получат доста по-бързо. Включвал съм нагряване, 60 градуса. Сега ще разтворя този йод. И така, йодът е разтворен. Мисля, че той помага и за разтварянето на среброто става по-бързо процеса. И вече имаме йодно-сребърно-спиртна основа. Сама по себе си тя е напълно достатъчна, за да постигнем този ефект, който целим. Имам сребърна вода с йод, която да унищожи, да деактивира различните видови наночерви, в които са вкарани патогени, които чакат своето събуждане в нашето тяло. И в тях са вкарани подменено или синтетично ДНК, което променя нашето ДНК. И битката в момента в света е за подмяна на ДНК-то. ДНК-то, РНК-то, въобще е нашия код. Това е описано в стари библии, там, религии, въпреки че те са много, многократно пренаписани, но кодът или числото на звяра, белязването на хората, които са генетично променени, а генетичната промяна става чрез моргилонови нишки, които променят нашия код, чрез инжекции, в които са вкарани вируси от маймуни, намножени в човешки тъкани от ембриони на деца. Тези неща отлично ги знаят повечето от вас. Така, добавям също така, това е екстракт от беладона. Беладона корен и някои други билки. Ето как изглежда беладоната. Има много магически свойства, алкалоидите в нея. За всеки случай слагам отвътре беладона, сребро, йод. Така, готова е тази течност. И я вливам в тази малка бутилчица, която ще използвам тази течност за бутилчица лузо. Допълнително ще я разбия. Така, хубаво е да добавя и някакви по-живи структури. Спиртното съдържание е много високо, затова трябва да внимаваме. Хубаво е с вода малко да бъде разтворено и тогава да се добавят живи структури, примерно този сапун. Сега това е една много специална течност. По-киселинна. Течност на основата на жив лосион, в който има архея, има соли и така нататък. Като стана въпрос за соли, в тази течност ще добавя и английска сол по-късно. Предпочитам първо да се разтворят нещата. Това е жив сапун НАТО. Добавяме и от него, за да може
тази течност да се адаптира към евентуалната сапунена среда, не евентуалната, всъщност сапунената среда, която, с която ще се комбинира, за да може да се почистят дрехи, чаршафи, бельо и така нататък. Така, този сапун ще се разтвори, в него също има сребро, има много други компоненти, може да видите видеята ми за НАТО сапуна, в който участва там сребро, катран, соли, глини и така нататък. Включително и магнезиева сол. Дори магнезий мога да добавя тук във вид на сапун, тъй като имам един магнезиев сапун. Ще оставя това нещо малко да престои, за да може да се комбинират нещата, да влязат в така сплотена реакция и тогава ще добавя още живи структури. Включително и аромати. Аромати отново на основата на спиртен извлек, защото няма как да сложим в маслен извлек, примерно в пералната, просто няма да е достатъчно окей. Въпреки че мазнината, влизайки в сапунена среда, с сапунена реакция, ще осапуни още повече прането, така че бихме могли да добавим и нещо мазно. Ако се добавя в тази среда млечна суроватка, тя мигновено ще загине, затова трябва да се използва структури, които са по-мощни. Така, подобна течност имам на йодна основа, това е за вана съм направил, в която има йод, спирт, естествени аромати, магнезиева сол, магнезиева сол във вид на магнезиев хлорид, т.е. на най-известната му форма, примерно, е негарето. Докато магнезиевия сулфат, който ще сложа тук, това е прословутата английска сол. Магнезия е вид метал, който мисля, че добре се комбинира и с среброто, и с йода. Това са едни от най-мощните средства, които така в интернет или различни военни лекари споделят, че могат да свършат работа срещу това, което вече ни пръскат, което ни третират, което ни подменят генетичния код от година, вече година и нещо. А всъщност тези процеси са започнали някъде около 2006 година, първо в Щатите. В Щатите вече над една четвърт, дори нали, ако се изследват всички хора, сигурно ще открият, че в кръвта си имат признаците на зараза от лайнската болест. С какво се прочиства кръвта? Някои използват водороден прелкис, как се наричаше на български, не мога да се сете. Обикновено ползвам руски материали или други чужди езици, тъй като в нашия език почти нищо не се знае, всичко е забравено и така. За съжаление, в едни предишни години нашите лекари, нашите белкари, нашите знахари са били едни от най-добрите в света и хора от цял свят, включително и от Русия, и от Канада, Щатите, Франция са идвали тук да освояват знания, които в момента са загубени. И аз се опитвам в момента да преоткривам топлата вода, като сглобявам структури на, как да го кажа, насляпо почти работя. Сглобявам това, сглобявам това. Може да се окаже, примерно, че йодът и среброто са добра реакция, но когато се добави, примерно, магнезий, магнезията, тъй като е друг вид метал, може неговата сила да спадне или да се намали драстично. Но експериментирам. Обикновено една-две години минава даден прототип да бъде изпитан. Надявам се и вие да помагате, да гледате какво става. Който има микроскоп и хваща нишките, тези живите нишки, черните. Има и бели от тях и всякакви други. И да наблюдаваме как бихме могли да ги деактивираме, примерно с тези структури. Как влияе, примерно, сребърната вода, сребърно-йодната вода на тях, дали ги разгражда, примерно целулазата, натокиназата, под едно голямо увеличение може да се види как действат натобактериите, и то в динамика срещу тези моргелонови структури. Така, едно обобщение. Ако искате да направите нещо, с което да пречистите и да подпомогнете процеса на пречистване на дрехите, защото дрехите, всички тъкани в нас, естествени, изкуствени, те са едни намножители на тези моргелонови черви, за да се отравим от тях. Най-лесният начин, или поне най-достъпните, които съм открил, това е сребро и йод. Сега бихме могли да включим и калиев перманганат, но той е много нестабилен. Освен това, не съм сигурен дали добре се взаимодейства с среброто или по-скоро това ще бъде една допълнителна процедура. Друго, метиленовото синьо. Метиленовото синьо също е мощен реактив и е подходящ за употреба, но трудно се намира
трудно се намира в кристална форма, метеляново-синьо, може би от агроаптеки или от ветеринарни такива. Дори йодът на кристали е нещо изключително трудно за намиране, все едно, не знам, по-лесно може би да си купите от някъде марихуана, отколкото да си купите йод на кристали. Лично аз взимам от AliExpress и имам две такива бурканчета. Използвам го за козметични продукти, за външна употреба. Имайте предвид, че външната употреба е една от най-важните, защото вътрешната употреба може да прекалите, а това е един силно така токсичен за вътрешна употреба реактив. Дори за външна употреба направете се йодна решетка на свивката на лаката, да видите каква реакция има, или на вашата шия гуша, или както искате го наречете, чертаете морски шах. Без да играете морски шах. Разбира се, една решетчица и проверявате, ако се освои за по-малко от 3 часа, означава, че имате проблеми с щитовидната жлеза и йоден дефицит. Ако за над 3 часа остане и се вижда, тогава нещата са сравнително добре. Друго, йодът имаме отравяне във въздуха, насякъде твърди са радиация, никой не споменава всъщност какви са нейните нива, но ако погледнете западните сайтове за диагностика на нивата на радиация, ще видите, че има доста големи аномалии. Така че отново има нещо след Фукушима, след Чернобил, след праха от Сахара, който се оказва, че всъщност идва от други части на Африка, където през 60-те години французите правили ядрени опити и сега този радиоактивен прах дошъл тук при нас и ние се го вдишваме, затова имаме толкова много проблеми и хората имат проблеми с съня, щитовидни жлези, отравяне с тежки метали, оттам сърдечна недостатъчност и така и така, така. Наистина болниците са пълни. Много хора, така, смъртността е доста висока, за разлика от предната година, когато медицината се оттегли, но тогава използваха по-малки дози или даже последните години на управлението на Тръмп, тогава почти бяха спрели тези обработки на атмосферата. Сега нещата стоят по друг начин и сега всички дози, химически, заринови, бактериологически, приемове, гъбно-плесенни, просто всичко е заселено, усилено многократно и ние в момента сме доста по-пръскани, като хлебарки, като гниди, като нещо, което не трябва да ни има. Сега, човек, който разбира, човек, който му е се предпази, като използва тези концепции, който разбира какво става, който е любопитен, защото ако човек е любопитен в интернет, може да научи много неща, включително и от истински учени, лекари и така нататък. Какво да ви кажа още, приятели? Пазете се, експериментирайте, внимавайте какво правите, това са силни структури. Сега, когато го използваме за дрехи, когато го използваме за кожа, нещата са по-различни, но не се шашкайте, не започвайте да пиете масово алкохол, да пушите там не знам какво, включително и беладона. Беладоната има атропин. Когато имате дадено заразяване атропиново, тя може да действа, но съвсем малко, не прекалявайте. Извлек може да се направите, да вкарате малко във вино, нещо подобно, но много, много внимателно. Тези атропинови структури ги има не само в беладоната, има ги и в прословутата мандрагора. Тук по нашите земи най-често се среща в Татула. Има го дори в картофите и техните роднини, доматите. И затова наши лекари така споменават под сурдинка за да се едат домати, може би и патладжани, в които има този антидот на отровата, която е навред. Надявам се, че съм бил полезен. Отново ви казвам, внимавайте, пазете се, не изпадайте в паника. За всяко действие има противодействие, за всяка отрова си има антидот. И антидотите, ето. Сребро използвайте, сребърна вода се направете. Биологично може да активирате, биологичното активиране на сребърната вода, след като по този начин сте разтворили среброто с ултразвук в спирт. Може да чакате спирта леко да се изпари, да добавите оцет. Оцета, домашен разбира се, купешки е химикал всъщност, няма нищо живо в него. Може и комбуча, може и реджовелак. И по такъв начин ще постигнете биологично сребро, което действа по съвсем различен начин, отколкото химичното. Също така йод не е задължително да го ползвате в този вариант, може да използвате и растения, които са расли на морски почви. Примерно съм правите боза от ръж, от Добричко, от Варненско, там
Бургаско, ако има. Растенията там се, имат много йод в тях, защото около морската вода, морето има разтворено много йодни, хубави, качествени разтвори. Довиждане, бъдете здрави!